Здрасти! Ама виж е колко е послушни, добричка! Мами, да златна ти! Не бързай, Румка! Само да изгледа следващото видео и ще стане същински звер! Във времена и нрави по Евроком професор Вучков показва инженерни познания. Строителството не е качествено. Вие чухте какво става, може би, от един репортаж в Благоевград, където един голям саниран гроб. Кока за ко? А, Мария, за кое строителство говори професора? За онова по времето на Сталин ли? Един голям саниран гроб. Извинете, един голям, много хубав гроб. Ми там реалма! Ама много е хубаво. Подобрява енергийната ефективност на парцела във вечността. Жалко, че най-хубаво санирания гроб го бутнаха. Един голям саниран гроб. Извинете, един голям, много хубав гроб. Един голям саниран жилищен блок. Който санира гроб други му, сам пада в него. Ако не вярвате, питайте в прокуратурата. Искат оставката на обвинител номер едно. Какви са конкретните искания на протестиращите? Въпрос към Надя Ганчева, която е пред съдебната салата. Вярно, че в съдебната ни система е страшна салата. Ама не знаех, че чак са преименували изградата си. Салата, ама по румънски модел, Румка. Това е румънски модел. Съдебната салата. Палата. Да опитаме и друга традиционно българска салата. Народното събрание. Всички ние знаем, че тази процедура влошава не само работата на Народното събрание, но уронва авторитета на Народно събрание. А мисля, че това е задължение на всеки един от нас, независимо дали е в управлението или в опозиция. Румба, аз ли нещо не разбрах? Задължение на всеки депутат е да уронва авторитета на парламента. Точно така, Мария. И народните представители години наред се справят перфектно с задълженията си. Уронва авторитета на Народно събрание. А мисля, че това е задължение на всеки един от нас. Ало! Чуваш таки плещиш? Като гледам, политиците усърдно са се заели из едно друго тяхно задължение. Да докарат всички ни до... един голям саниран гроб. Значи крайно време, Мария, да почнат да ни плащат вредни! Това не се търпи вече! Психата ми не издържа вече! Чакай, това не мога повече!